студент от Плевен изобрети устройство, което свързва компютъра с всички домашни електроуреди. Към универсалния компютърен контролер могат да се свържат до 8 електроуреда, които да се управляват от разстояние. Петя Стефанова и оператора Благой Момчилов пиха компютърно кафе в дома на 19-годишния изобретател. Представете си, че може да управлявате дистанционно чрез компютър или през интернет всички електроуреди в дома си. От бойлера, хладилника и паралнята до всичко останало, което е включено в контакт и е част от домашната електрическа мрежа. Изобретението Unicon носи на Божидар Стефанов награда от конкурса Млади таланти. Ако ви се пие чаша компютърно кафе, трябва да му гостувате в столичния квартал Овча купел. Според Божидар, това би било от полза за заети хора, които могат сутрин преди да излязат да настроят таймери за включването и изключването на всеки уред. Приложим е и за хора с увреждания, които не могат да обслужват домашните си електроуреди. Ето и няколко примерни екстри. Половин час преди да се събудите, компютърът ви включва бойлера, за да подгрее вода за сутрешния душ. Минути по-късно ви буди с енергизираща музика, включвайки и кафе-машината. По света съществуват подобни технологии, но те не се предлагат у нас, защото излизат твърде скъпо. Това, ако тръгна сравнявам с комерциалните версии, не бих казал, че съм въвел нещо ново. Предимството му е, че това е много просто, но освен това е много евтино. За изработката на едно такова устройство 30 лева струва частите. Божидар определя себе си като обикновен студент с необикновено големи мечти. Едва на 19 младежът от Плевен е автор на електронни учебници по физика и биология. За най-велико изобретение признава самолета. Мечта е в списъка на големите откриватели един прекрасен ден да впишат и неговото име. Мислил ли си да печелиш от това? Не знам, т.е. вече съм се отказал, че хобитата ми могат да ми донесат пари. За BTV новините Петя Стефанова.